Днес ще ви разкажа историята на един истински лидер, който от мнозина е определен като враг на държавата, като зъл дори, но дали наистина той е такъв, ще разберем в това видео за Бойко Методиев Борисов. Човек, който беше подлаган под тежестта на неистови, непрестанни протести, очевидно създадени от хора, целящи само и единствено да го свалят. Но няма да успеят, защото Бойко Борисов притежава уникални качества. Той е уникалният лидер, за който България винаги си е мечтала. И тези платени човечета на площадите няма как да го свалят, каквото и да правят. Започнал с наистина тъмни среди с цел успеха си, Бойко Методиев Борисов е забелязан на доста купони с съмнителни личности от миналото, като Венци Стефанов, Младен Михалев Маджо. Както и всички знаем, той е бил лична охрана на Тодор Живков. Но това не определя нищо, защото Бойко Борисов е един истински хитрец и е направил всичко възможно само и само за да прослави България. Дори минал през БКП. Сега той нарочно отказва да изхвърли своята членска карта само и единствено с цел България да успее и неговия върховен план да се осъществи. Бойко Борисов доказва на цяла България, че той е хитър, умен и още качества, които ще видите за напред в видеото. Като например, това е факт за всеки човек следял кариерата на Бойко Борисов. Бойко Борисов е борец за мир, успял да постигне добри отношения, както и с Владимир Путин, така и с американския президент Доналд Тръмп и за напред може би с Джо Байден. Освен това, той е заобиколен от предатели, които постоянно се опитват да прекратят политическия му път, но той не се отказва и се бори срещу тях. Един от тях е Цветан Цветанов, друг е Васил Божков. Всичките били близки на Бойко Борисов, а сега обърнали му гръб с цел личната си изгода. Друг такъв е добре познатия на всички Слави Трифонов, който от първ приятел на Бойко Борисов се превърна в негов враг номер едно, плюет го всяка вечер, без абсолютно никаква аргументация, с цел само да издигне името си. С невероятно чувство за хумор се слави нашия премиер, като през тези трудни времена на COVID той успява да размива целия народ с действията си и неподправения си хумор. Естествено, под действия нямам предвид такива в върха на държавата. Човек от народа е едно от качествата на Бойко Борисов, което никой не може да му оспори. Обичан от всички, той се появява сред граждани и селяни, без абсолютно никакъв страх, че може да му се случи нещо, защото той е обичан. Уважаващ християнското семейство, имащ доста синове, дъщери и внуци, той се слави като истински глава на семейството. Любимец на Европа, това може да бъде лесно доказано, като видите, че Европа ни отпусна невероятните 29 милиарда евро. И всичко това благодарение на този човек. Бойко Методиев Борисов, мислещ е само единствено за нашето развитие. Освен всичко, Бойко Борисов е изключително образован, нещо, което медиите няма да ви покажат. Инженер, доктор, лейтенант, генерал, майор Бойко Борисов. Точно така, правилно ме чухте. Всички тези титли са притежание на Бойко. Човек на спорта и здравето, държащ рекорда за най-стария професионален футболист в света. Точно така, правилно ме чухте. Това е Бойко Борисов, нашия любим министър-председател, спортист
и човек на народа. Хора без цел в живота, такива са хората, които смеят да плюят този великан. Защо ли? Защото не им харесва живота им и вместо да седнат да учат, те просто плюят. А следващите са необразовани и платени журналистчета или просто необразовани и платени хорица, правещи всичко възможно да съсипят кариерата на нашия великан. Хората от ромски происход са другите, които най-често хулят по името на Бойко Методиев Борисов. Но въпреки това, той е винаги отговорен и не спира да върши делата си, като е навсякъде, където има нов проект, започнат именно от него. Невероятна инфраструктура и пътища са само част от великите проекти на този човек, този великан, който е навсякъде само в името на успеха на България. Дали живеем в новият златен век, предстои да разберем. И аз вярвам в това. Сега е ваш ред. Повярвайте, доверете се на Спасителя, доверете се на Бойко Борисов. И нека България възтържествува в името на едно по-добро бъдеще. Благодаря ви.